Здравейте, аз съм Катя от Картишоците и днес набързо ще ви покажа завършеният вече мой арт-журнал. Първият за тази година, предполагам не и последния. Само бързо две-три думи са за самия журнал. Той не е типичният такъв, по-скоро е някакъв тефтер, купен от Office United е марката, продава се в Lidl. Абсолютно обикновен, 240 страници, 80 грама хартия. Единствената разлика е, че вътре е с бели листа. В моя вариант, завършен вече такъв, изглежда ето така, доста широк, въпреки че има ластик за затварянето му, което препоръчвам за всеки един тефтер, който ползвате за арт-журнал, за да може да го държи затворен. Корицата отдавна е загубила първоначалния си вид. Направила съм такава, каквато на мен ми харесва, за вдъхновение. Реално журнала съдържа 55 готови странички, както виждате доста дебело, доста голяма част от тях са залепени една за друга, почти няма скъсани такива. Както винаги съм казвала, експериментите, хубави или грозни, трябва да си стоят в журнала, там има мястото, за да може човек да се връща назад и да си ги разглежда и да се учи от грешките си. За първата страница съм писала специална публикация, тя е посветена на една наша мечта, така че Dream всъщност е посланието на целия този журнал. Голяма част от вас са виждали повечето странички, различни събирания, аз имам навика да си ходя с журнала, така че също така и доста публикации в блога съм имала по повод различни страници и техники в тях, така че няма да губиме време. Само ще прелистим набързо страничките, за да видите колко различно, дори шизофренично различни са те и как върват като последователност в момента. Имаме си морски, имаме си маски, имаме опити за дудлинг. Разбира се, имаме много мадами, защото аз обичам да работя с тях. Отново опити за рисунки. Тази е една от любимите странички в този журнал на доста хора. I'm not addicted, честна дума, не съм пристрастена. Имаме си бухали, както и по-нататък. Тези са приятелски кацнали на клон. Имаме си моята щерка, която се разпознава в тази картинка. Една овца за Великден, все още не изядена. Проба с Flower Soft и лилавата боя, която щерка ми изсипа. Няколко записани добри идеи за по-нататъчни странички и проби на журнали, на боички и спрейове. Имаме една романтика от минал век. Тук се започват с Prima Dolls печатите, които аз много харесвам. Една от неуспешните ми страници, която въпреки всичко оставих без да променя. Една, която обърнах с главата надолу, но пък използвах посланието така да запиша. Един нарисуван от мене фар. Разбира се, книги, които обожавам и по съчетанието книги, кафе, спокойствие, щастие, разбира се, намира място и в журнала, едни желания, които също са от несполучливите. Не ми бива много в тъмните и мрачни странички, така че тази беше само опит за такава, колкото за да пробвам нещо ново. Първото предизвикателство в Mix Media Картишоци, тези бухали, моето семейство, бухали, много любима моя страничка. Опити с надписи на немски и тухлички, различни релефи, самозалепващо фолио, проби с най-различни медиуми тук. Една баба, моите размери, която си простира прането и теглото, което опитва да изгуби, а то винаги я намира. Страничка, за която съм писала клипче, как точно е направена с пеперудите, има статия в Картишока. Една дама, която обича да пие много вино, за да си събира коковите тапи от нея. Моята коледна страничка, с която ви предизвикахме в този месец предизвикателството в Картишоците. Отново Прима девойка с истинска рокля от плат. Една невъзможна комбинация розово и оранжево. Морското ни предизвикателство в Картишок Mix Media с тези красиви русалки. Една от също не най-сполучливите ми странички, но въпреки всичко дори чудесата отнемат малко време, така че някой ден ще видим чудото на съвършен мой арт-журнал. Страничка посветена на приятелството. Нали, знаете, приятелството е когато глупостта идва в две глави едновременно. Този толкова забавен печат на Мирито, както и другите нейни текстови печати, които много харесваме целият екип на Картишоците.
Остатъци от картичките за баловете и тази синя мадама на Инсле. Едни традиционни макове, не съвсем типично мои, но пък исках така да ги направя. Розова страничка, започната по време на една работилничка на Stampin' Cups от моята дъщеря, завършена от мене. Една мъжка страница, все пак да има и такава. Розови цветя отново, на които така не намерих надпис. Тук игрите и черна страничка, която да не изглежда черна и мрачна. Мисля, че съвсем успешно постигнато е това. Морската страница, тук се крие едно джобче, което правих специално и вътре съм си скатала някои неща за бъдещи проекти. Clean and Simple страница, много държах да имам и такива, доста трудно ми се получи, едвам се удържах нещо да не добавя, но въпреки всичко остана в този вид. Пак прима печатите, тази особено красива Одри, която аз наистина много харесвам. Още една Clean and Simple страничка, но която толкова много харесах съчетанието на цветовете, това зелено и особено розово, че реших да не я променям с нищо повече. Така че добавих само малък текст и надпис какво ни прави щастливи. Може би малките удоволствия, които ни окриляват и презареждат, да продължим да преследваме всички наши малки и големи цели и мечти. Или всяко наше лично постижение, което изпълва деня ни с удовлетворение. Защото именно тези постижения понякога отцветяват настроението ни, а в други случаи са определящи за живота. Нямаше как да не минем и с нещо дълбокомислено. Тук пак една страничка в друга комбинация на розово и синьо-зелено, с сърчица и посветена на приятелството. Една морска такава, с легнала бутилка. Едни шарени точки, съвсем в унисон с летното настроение и коктейлите, за които си мислим. Една, в която исках да покажа джобчетата от дантела, които са много подходящи за такъв тип журнали, в което можем да си скрием на различни такива картички. Пеперуд, всъщност пропускам една посветена на нашата история, моята и на дядо Весо, за която ви разказах тези дни в Mix Media Кръстишоци, Facebook страничката. Пеперудата фона го направи дъщеря ми с новите джелатоси, които си взех, пък аз добавих пеперудата, детинска, отцветена. Тя си я харесва. Едни опити за паста и салфетки, които също оставих само на фон, без да добавям други акценти отгоре. Коледна страничка отново, посветена изцяло на сегашното ни предизвикателство при кръстишоците, една от любимите ми в този журнал, както и следващата, една от много любимите ми, тези краски и цветове почти винаги ми се получават добре. И идва ред, разбира се, на финалната, тъй като ви казах, че журналът е под надслов мечти. Финалната е посветена на Париж, разбира се, една мечта за много хора. Въпреки че не съм сериозна в желанието си да на всяка цена да го посетя, тя е красива мечта, за която си струва да творим. И това е последна страничка, финал, толкова от мен с този журнал. Чакам да видя вашите готови журнали. Със сигурност е много забавно да твориш такива тефтери и е приятно да се връщаш винаги назад и да си ги разглеждаш, така че очаквам да разгледам и вашите, пък макар и виртуално. Поздрави от мен и наминавайте през кръстишоците. Винаги има нещо интересно да се прочете и види там.